السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам събития, свързани с превъзходния характер на светия пророк салалаху алейхи васелам и неговия образ. Веднъж светия пророк салалаху алейхи васелам е казал, че признакът на човек, на когото е дадена лъжа, е, че разпространява каквото чуе. Това е често срещан навик, който съществува и в общността. Хората често ми пишат, казвайки, че определен човек е действал по определен начин. След разследване обаче това твърдение се оказва невярно. Когато е разпитан, жалбоподателят казва, че само е чувал за определено нещо. След като светия пророк салам е смятал такива хора за лъжци, трябва да се пазим от злото на лъжата. Сподвижниците не мразили никое качество повече от лъжата. Ако светия пророк салалаху алейхи васелам е научил, че някой е излъгал, той е изпитвал голяма болка, докато този човек не се покае за лъжата си. Веднъж една жена била попитала светия пророк салалаху алейхи васелам дали е грешно да казва на сестра си, че съпругът ти е дал много неща, въпреки че не ги е дал, само за да я притеснява. Светия пророк салалам казал, че този, който твърди, че е получил това, което не е и го няма, е подобен на човек, който носи две дрехи на лъжата.
Тук думата дреха е използвана, за да обозначи, че такъв човек е покрит от глава до пети с лъжи. Това е сложният детайл, с който светия пророк салалаху алейхи салам е предписал да се избягва лъжата. Лъжата е качество на лицемерите и светия пророк салам веднъж е описал 4 качества на лицемера и е казал, че всеки който притежава дори едно от тези качества, притежава характеристика лицемерие, докато не се откаже от тази характеристика, е първо, те не уважават доверието, което им е дадено, и второ, когато говорят, лъжат, и трето, когато дават клетви, те ги нарушават. Четвърто, когато се карат, използват нецензурни думи. Имайки това предвид, всеки трябва да анализира себе си относно степента, в която тези характеристики са присъщи на него. Светия пророк салалаху алейхи салам е предупреждавал срещу онези, които разпространяват лъжи. И светия пророк салалаху алейхи салам често питал своите сподвижници дали са виждали сънища. Веднъж светия пророк салалаху алейхи салам разказал собствения си сън, в който видял как лицето на човек е разкъсано. В съня на светия пророк салалаху алейхи салам било е казано, че мъжът, чието лице е разкъсано, ще напусне дома си и ще разпространява слухове във всички посоки. Понякога хората създават слухове за собствено успокоение и удоволствие или за да навредят на някого, притеснявайки. Такива хора винаги трябва да помнят, че са отговорни за тези неща и затова трябва да бъдат много страхливи, внимателни. Светия пророк салалаху алейхи салам е казал, че когато двама души сключват търговска сделка, те могат да я прекратят, докато са все още в присъствието си, но не и след това, когато сделката е сключена. Ако и двамата действат честно и говорят истината, тогава бизнесът им ще бъде благословен. Ако обаче крият неща
и лъжат, тогава бизнесът им няма да бъде благословен. Много бизнес сделки се основават на лъжа и измами. Такива сделки никога не са благословени. Светия пророк Салам веднъж е казал, че когато един човек лъже, ангелите се отдалечават на 1 миля от него, на разстояние от него, заради неприятна миризма, която излъчва от човека, който лъже. Веднъж светия пророк салалаху алейхи ва салям пъхнал ръцете си в чували с зърно или пшеница и усетил, че някои от тях са мокри. Той попитал продавача за това. Продавачът казал, че е валяло и за това ги е намокрило. Светия пророк го попитал защо не ги е сложил отгоре на една купчина и не ги е скрил на дъното, за да могат хората да разберат. Светия пророк казал, че този, който мами, не е от неговия народ. Това е степента, до която светия пророк е забранявал измамата. И все пак е жалко, че днес много мюсюлмани се занимават с измамни бизнеси. Следователно е наша отговорност като последователи на светия пророк салам да поддържаме най-високите стандарти за истинност. Един цитат на един автор, който говори за истинността и надежността, почтеността на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Авторът пише, че светия пророк салалаху алейхи ва салям никога не се е поддавал на влиянието на хората и е бил твърдо против идолопоклонството. Той е бил известен с изключителната си честност, до толкова, че хората са идвали при него, за да вземат решения. И преди ислама са взимали решения от него поради неговата почтеност и искреност. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разиланху е написал, че голямо доказателство за характера на светия пророк салам са титлите, названията, които е получил от собствения си народ, като Ал-Садик, истинският, и Ал-Амин, довереният. Такива титли не се дават на нация и от нация без основателна причина. Точно както всеки британски войник не получава отличието
викториански кръст. Само по себе си истинността и надежността на човек не е голям подвиг, но това, което е голям подвиг, трябва да се счита за истинност и надежност от цялата нация. Никога в историята на Арабия никой не е получавал единодушно титлите истинският и довереният, освен светия пророк, салалаху алейхи ва салям, обещания Месия алейхи салам, е казал, че нашият свят е в несигурно състояние, където лъжата е често срещана и всъщност лъжесвидетелите, фалшивите дела и дори фалшифицираните документи са често срещани. Хората не разчитат на това да говорят истината, а разчитат на това да казват това, което им е от полза. И все пак това не е учението, донесено от светия пророк, салалаху алейхи ва салям. И всъщност учението, донесено от светия пророк, салалаху алейхи ва салям, е, че лъжата е подобна на идолопоклонството, както е посочено в свещения Коран. Избягвайте мерзостта на идолите и избягвайте всички лъжливи думи. Обещания Месия алейхи салам е обяснил допълнително, че когато човек лъже, той на практика прави тази лъжа свой идол, точно както хората разчитат на идоли за собствена изгода, така и този човек разчита на лъжата за лична изгода. Тогава хората започват да мислят, че без да разчитат на лъжата не могат да се справят. Колко жалко е, че хората разчитат на лъжата, но наистина крайната победа е на истината. Хората се надяват, че чрез идолопоклонство, т.е. към отправяйки лъжа към някого, това е идолопоклонство, и че чрез това лъжливо идолопоклонство тяхно ще придобият успех и улеснение, а напротив, това е временно и усложняват нещата още повече. Накрая истината успява, истината се провъзгласява. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разияллаху е написал, че когато светия пророк салалаху алейхи ва салям е отишъл при жена си и разказал за първи път откровението, което е получил. Първоначалната ѝ реакция не била да го разпита и да каже, че си измисля истории, а вместо това тя веднага казала,
че каквото и да е казал е истина и че Бог никога няма да го унижи, защото е бил добър към роднините си, помагал е на бедните, възраждал е изгубени добродетели, бил е гостоприемен към гостите си и е подкрепял истината. Тогава нейният братовчет Варака бин Науфел също потвърдил истинността му. След това неговият собствен братовчет, освободеният му роб, най-близкият му приятел, всъщност най-близките му роднини, всички потвърдили неговата истинност, веднага щом чули твърдението му, защото видяли отблизо високите и възвишени морални стандарти на истинност в светия пророк, салалаху алейхи ва салям. Така, чувайки подигравките и шегите на меканците, светия пророк, салалаху алейхи ва салям, със сигурност би се усмихнал и би казал, че това са само твърдения на онези, които не го познават, за разлика от това свидетелствата на онези, които са го познавали, отблизо са били ясни и неоспорими в полза на неговата истина. Именно поради тази причина същите тези хора са били готови да отстояват толкова твърдо истината и са подкрепяли светия пророк, салалаху алейхи ва салям, въпреки постоянните борби и трудности. Обещание Месия салам е написал, че какво друго е позволило на Хазрат Абу Бакър веднага да приеме твърдението на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, след като чу за него само от някой друг, без да потърси доказателства за твърдението, знамения или чудеса. Това е било единствено, защото е видял огромната степен на истинност от истинността на светия пророк салам, още от детството му, която е продължила през целия му живот. По този начин, първото доказателство за истинността на един пророк е неговият собствен характер и това служи като толкова великолепно доказателство, че не изисква никакво друго знамение или чудо. Това са титли, които са дадени от хора на светия пророк, както Муса е потърсил молитва от сравнявайки молитвата на Муса, алейхи салам,
Муса е потърсил, отправяйки молба към Аллах, че да бъде преиздигнат, а това е станало това е станало също и със Светия Пророк ﷺ, който Аллах сам го е въздигнал измежду хората. Въпреки трудните обстоятелства и високите направени голями жертви, както Хазрат Абу Бакър и Хазрат Али, дори след смъртта му на Светия Пророк ﷺ, те са останали непоколебими в своята вяра. صادق اور راست باز کی صداقت کے دلائل میں سے ایک زبردست دلیل اس کا اپنا نفس ہے جو پکار کر کہتا ہے مخالفوں اور Някой може ли да нарече лъжлив Светия Пророк ﷺ, докато през целия му живот не е изричал една лъжа и е живял измежду хората, докато средата му е била измежду всички хора и тук не може да влезе нито съмнение, нито злина. Как е възможно от една точка на света в друг ъгъл на света да бъде въздигнат един човек и да бъде благословен с своя образ на почтенност? Още през младостта му Азур каза, че както битието на Светия Пророк ﷺ е скрито, така не е скрито, извинявам се, нито неговите дела са скрити, дали е наранил някого Светия Пророк ﷺ, дали е направил злина на някого, дали е помислил злоба на някого. В всички отношения сме го виждали реакции, постъпвайки човешки и почтенно, както през изминалите дни е бил един почтен и истински човек, така във всяко едно отношение народа му се е доверявал, но сега в рамките на един ден всичко се преобърна и тогава всички го нарекли лъжлив човек, лъжец, измамник, че Аллах го провъзгласил за пророк. Как е възможно толкова години наред да се нарича един човек за честен и почтен и изведнъж да го нарекат за най-подлият лъжец? Въпреки че са видяли и детството му, и младежта му, и младостта му, изведнъж го наричат лъжливият човек. Как е възможно това? Как възможно ли е да скрие своята младост
и своите реакции на младостта, आखिर कुछ तो सोचो कि ये फरेब कब हुआ और किसने किया, और अगर गौर व फिक्र करके मेरी ज़िंदगी को बेऐब और बेलौस ही ना पाओ, बल्कि तुम्हें उसे नेकी का मुजस्समा възможно ли е да нарече तिमसाल денят, че е нощ и нощта, че е तो फिर सुबह को ден? देखते हुए रात का ऐलान ना करो। दिन चढ़ा हुआ है, Вие, फिर रात हुई है। освен इसमें तो इस तरह मेरी बातें да की तरह बातें докажете हुजूर की मौजूदगी में бъдейки свидетели मौजूदगी ना होना, на неговата और मेरे почтенност, नफ्स के सिवा और किसी може ли चीज़ да की दलील направите нещо है? друго? मेरा नफ्स ही है जो सबसे बड़ी दलील है, और मेरे पिछले चाल चलन को छोड़कर और किसी हुज्जत की हाजत है? मेरा सारा माजी तुम्हारे सामने है, फिर भी तुम कहते हो कोई हुज्जत पेश करो। मेरा नफ्स खुद मुझ पर गवाह है। Ако всички вярвате в това अगर तुम и, и мислите, че देखे तो उसका दिल और उसका दिमाग भी इस अमर की शहादत देगा कि सदाकत той не е бил нуждаещ और इस над, सदाकत से कायम है, под някого, उस पर फख्र है। за да докаже, че той е честен и откровен. अपनी सच्चाई साबित करने के लिए Това е दूसरे един नहीं, прекрасен факт, आफ्ताब अहमद दलील че хората още в самото начало चढ़ना го наричали दलील होती है, истинския почтен човек и след това продължило. और यही वो ताकतवर दलील है जो हमेशा सदाकत पसंद लोगों के दिलों में घर करती है। Освобождаването на робите. हाँ, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा किया था, उस वक्त हजरत अबू बकर अपने एक दोस्त के घर पर तशरीफ रखते थे। वहीं आपको एक आज़ाद लौंडी ने इतला दी कि आपके दोस्त की बीवी कहती है कि उसका खामद इस किस्म का नबी हो गया, जिस किस्म का नबी मूसा को बयान करते हैं। आप उसी वक्त उठकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर तशरीफ ले गए और आपसे दरियाफ्त किया कि आप फरमाया है, मैं खुदा का И как Хазрат Абу Бакър от първото твърдение на Святия Пророк Селам е отишъл и го попитал, вярно ли, че си се провъзгласил за пророк? Той казал, да, аз съм пророк на Аллах. И той е приел, направил бед на Святия Пророк Селам, че е пророк на Аллах, въпреки без да е видял никакъв знак, без да е видял някакво откровение и да е чул, само се е доверил на Светия Пророк Селам, че той никога не е лъгал. Както Хазрат Хадиджа и неговите приятели, близки и познати, това всичко доказват неговата истинност и доказват неговото присъствие на почтеност. Обещания Месия Селам е казал, че такива хора се познават по техните дела, действия, тяхната походка, техния характер, чрез техните усилия. Те не получават уважение от някое наследство и от богатства, а от техните дела. Тяхната вяра това е благословения начин на живот на Светия Пророк Селам. Примерът е на Хазрат Ибрахим алейхиссалам, че как е бил сложен на самият огън, как му е била дадена възможността да жертва своя син. Това са факти за почтеност и преданост, над които Аллах възнаграждава своите хора с безкрайни блага.
И Аллах е казал в свещения Коран, अल्लाह ताला ने फजल किया, इसीलिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया Аллах и неговите ангели युसल्लूना изпраща या अय्युहल्लज़ीना своите пророци अलैहि и अल्लाह ताला और उसके तमाम फरिश्ते रसूल पर दरूद भेजो телата на Светия Пророк ﷺ са били भेजो। чисти, благословени. इस आयत से जाहिर होता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमाल ऐसे थे कि अल्लाह ताला ने उनकी तारीफ या औसाफ की तहदीद करने के लिए कोई लफ्ज़ ख़ास न फरमाया, वो महदूद नहीं किया किसी खास लफ्ज़ में। Неговите дела не можеха да се скрият, неговия пример и образ यानी आपके не можеше да се покрие. बैरून थी, हमारे साले ऐसे थे तो हम महदूद कर ही नहीं सकते। इस किस्म की आयत किसी और नबी की शान में इस्तेमाल न की। आपकी Аллах е направил така, че във формата на इस कदर पसंदीदा थे कि अल्लाह ताला благосклонност и हुक्म दिया कि आइंदा लोग शुक्र да благодарят на Светия Пророк ﷺ, да му изпращат वो था друд шериф, Аллахума салли аля Мухаммадин, Аллахума барик аля Мухаммадин. उसी के वक्त को देख लिया जाए Това कि हिम्मत продължава की सदाकत और सफात всеки ден. कहाँ तक असर उनके पैरों पर हुआ। हर एक समझ सकता है कि एक बद रवश को दुरुस्त करना किस कदर मुश्किल है। आदात रास्का का गवाना Светия Пророк ﷺ е поправил хиляди хора, ठीक करना बहुत मुश्किल काम है, променил लेकिन हमारे възпитанието सल्लल्लाहु и живота на хиляди хора, हजारों इंसानों को които са били по-зле и диви की तरह फर्क от животни, यतीमों का माल направил ги истински хора बाद सितारा परस्त थे, и е बाद направил техния живот क्या था и възпитание रखता था। इससे बड़ा според заповедите и учението на Корана, किस्म की तालीम अपने अंदर रखता है। за което Аллах е изпратил Светия Пророк ﷺ. इसके इस्तेसाल В най-дивия момент на човечеството на арабите, Аллахума салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин, кама салейта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннека хамидун маджид. Аллах да ни даде възможност на всеки да следва стъпките на Светия Пророк ﷺ, приемайки ученията на свещения Коран и неговия пример, издигайки стандартите на нашата истинност. Амин. सच्चाई के मयारों को बुलंद करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.